Господин Димитров, защо отново сме пред сградата на административен съд Бургас? Какво се случи при постановяване на две решения в полза на Асоциацията на дребния и среден бизнес? Отново се срещаме тук. Ами, правилно ме попитахте за трети пореден път. Ние жалиме един и същи текст, който в предходни две заседания сме отменяли и впоследствие Върховен съд на два пъти ни потвърждава. Не знам на какво се дължи това, защо за трети път вкараха този текст, коя е движещата сила, коя е мотива, защо винаги на пук на бранша се приемат решения, които решения първо, че са незаконни, противоречат на няколко закона, защото законът е категоричен. За позициите за временни обекти ние дължим такса, не найем, както те са си го оформили. И тази такса се определя от закон за местни данъци и такси и тя е строго фиксирана. Така че по този показател и по много други, те нямат право да организират търг или конкурс за найем. Защото, както казах, тези такси те са строго фиксирани. Приети от същите тези общински съвети. Добре, при една евентуална загуба пак на делото от страна на общината, кой ще плаща разходите по него? Ами вижте, само ще го поправя Общински съвет град Бургас, защото решението на Общински съвет, да, и те дори сега вкараха в казус и Общинската администрация, защото териториални директори на практика са блокирани и те не могат да стартират процедури по отдаване на такива позиции за търговски обекти по член 56. Благодаря, че ме попитахте, аз няколко пъти го заявих, аз съм готов, ако ние загубим спора в съда, да заплатят таксите и разходите на Общински съвет град Бургас, които е направил самото дело. Но пак питам, ако те загубят спора за пореден път, двамата или тримата общински съветници ще се ангажирате да платят таксите по загубеното дело към Общински съвет, защото това са такси, знаете, и разходи, които прави Общинския съвет, но от нашите данъци, от данъци на Бургазли. Така че нека да бъдат така добри, както ние сме готови, така и те да бъдат готови, ако загубят спора, да платят разходите, за да не набутват и да не вкарват за пореден път, за 16 път, забележете, Бургазли и Вразови. Господин Димитров, вие казахте двама-трима общински съветници. Може ли да ги посочите по имена? Ами знаете, ето обществена тайна, че моторите на това така спорно, противоречиво и противозаконно. Защото ние имаме две решения предходни, които го твърдят. Ние на база на това стъпваме. Това бяха адвокат Иво Баев, който беше председател на тази комисия, която забежете дори ни на покани, дори не обсъди нашите предложения, които ние бяхме дали. Другия общински съветник е господин Георги Дракалиев. Издваната се познавам, издваната се уважавам, не знам защо. Нали, нито нас, нито така съвети дори на териториални директори, които ги предупредиха, че създават казус и ще блокират и тяхната работа. Имаше и други съветници, които така в зала, нали, гласуваха за, 46 на брой са. Ако желаете, аз ще ви ги предоставя списъка на хората, които гласуваха за тази противозаконна, според нас и според предишните решения, поправка за търговете и конкурсите.